السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В миналата си проповед споменах събития и ще продължа да споменавам събитията с Хазрат Кааб бин Малик разделено и другите му сподвижници, които останали от похода преди Табук. Хазрат в хадис се споменава, че когато след връщането си отидох при светия пророк салалаху алейхи ва салям и ме попита дали има още хора назад, които са останали и идват. И казват: о пророк на Аллах, прости за нашите грехове и за нашите грешки, тъй като хората изоставят и се извиняват. Аз попитах сподвижниците, кои хора са дошли и които имена съм изброил, всички са били лицемери. Тогава си казах на ум, че защо да присъствам и да бъда от лицемерите и аз. Така Аллах ме е предпазил от лицемерието и от мързела, който показаха останалите, защото никой истински не стоеше пред светия пророк. И този сахаби се казваше Хазрат Кааб бин Малик. И в никой нямаше смелостта да говори. Аз това го споменавам накратко, тъй като това цялото съм го споменал, цялата случка съм я споменал в миналата си проповед. Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад разделено споменава, както и съветва общността,
че който представи събитията, позовавайки се на хадис, след като представих тези събития, Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад Разинанху е известил и общността, като подчертава факта, че на тези, които са били подложени на дисциплинарни мерки в Медина, няма да бъде позволено да говорят с други, нито на други е позволено да говорят с тях. Той подчерта това в време, когато в Кадия се разпространява безредие и тези, които са подложени на дисциплинарни мерки, ще си проправят път в домовете на Ахмедите, ще се опитват да повлияват на жителите. Така той предупреди, че такива хора са като змии и ще причиняват само вреда на тези, които ги приютяват, докато тези, които са защитени от Бог, никога не могат да бъдат наранени. Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад Разинанху подчертава и факта, че Хазрат Кааб бин Малик преди това е участвал във всички битки редом с светия пророк саллаллаху алейхи ва саллям и след грешката му да не участва в събитията Табук, обаче той е бил подложен на един социален бойкот. Именно в това състояние Хазрат Кааб бин Малик получава писмо от краля на Гасан, който се опитва да се възползва от емоциите му, задето е бил третиран по този начин и го кани да дойде и да се присъедини към него. Въпреки това, дори тогава Хазрат Кааб бин Малик отказва и Хазрат Мирза Баширудин Махмуд Ахмад казва, че днес в общността, ако някой бъде попитан за нещо, той отговаря, че заслугите му трябва да бъдат взети предвид. Има обаче и разлика между поддържането на организационната структура и действителното вършене на работа. Ако някой направи грешка, независимо кой е, трябва да бъде попитан за нея и в крайна сметка човек трябва да служи на вярата, за да накара сатаната да избяга от него. И обаче човек не бива да служи, за да бъде хвален или оценяван. Експедицията в Табук и обратния път са били толкова успешни, че новината за успеха на ислама се е разпространила бързо и знамето на ислама е било издигнато в цяла Арабия. И така Малик разказва, че моя брат моето сърце бе разтреперено като връбче, когато гледах ситуацията
И аз съм казал на Касет, че ела след мен. И онова писмо го разкъсах на парчета и го хвърлих в огъня. И накрая Аллах е дарил своята милост над нас и така и той и светия пророк салалаху алейхи ва салям са простили и са приели милостта към нас. Светия пророк салалаху до такава степен им е дал наказание, че дори на техният селам никой да не даде отговор, дори ги е разделил и от техните съпруги. И въпреки това, той на отговора на писмото му, на поканата му е отказал. Хазур каза, че нашият втори халиф е дал съвет на нашата общност, че ако това днес се случи в джамата при нас, хората по принцип обикновено казват, че те не са оценили нашите дела. Хазур каза, че делата ви са отделно, системата е отделно. Просто трябва да има разлика човек каквото работи, какво прави, за кого го прави и системата е отделно нещо. Идеята е да задоволим Аллах и да получим радостта на Аллах. Хазрат Муслим Мауд разказа, че първо арабите се карали, след това били приети и са се подчинили. На връщането се е случило едно събитие, който се разказа за Хазрат Халид бин Валид към Бану Абд ал-Мадан в Наджран, че след завръщането си от експедицията в Табук е била предприета експедиция, наречена експедиция на Хазрат Халид бин Валид към Бану Абд ал-Мадан, Наджран. Това се е състояло през 10 хиджри и светия пророк салалаху алейхи ва салям е инструктирал Хазрат Халид да покани хората там към ислама 3 пъти. Точно това е направил и Хазрат Халид и след проповедта му те са приели ислама. И оттам Хазрат Халид изпратил писмо до светия пророк салалаху алейхи ва салям, в което го уведомил, че след 3 дни разпространяване на ислама, племето е приело ислама. Той казал, че остава сред хората и ги учи на вярата и ще чака допълнително инструкции от светия пророк салалаху алейхи ва салям. И в отговор светия пророк салалаху алейхи ва салям казал, че трябва да доведе няколко души от племето със себе си в Медина, за да се срещнат с
светия пророк салалаху алейхи उसके вассалам, बाद हज़रत खालिद ने एक ख़त हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में रवाना किया। когато тази група се е срещнала с светия пророк салалаху алейхи вассалам, कि हज़रत मोहम्मद те му се заклели във вярност и светия пророк салалаху алейхи вассалам ги अस्सलामु अलैका попитал या रसूलल्लाह дали са същите रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं इस хора, अल्लाह की हम्द करता हूँ които биха कोई मबूद прогонили врага си. अम्मा बाद За या момент रसूलल्लाह те замълчали, रहमत नाज़िल फरमाए। докато आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे светият बनु हारिस की пророк तरफ भेजा салалаху алейхи और вассалам मुझे हुक्म दिया था कि не मैं е 3 रोज़ तक повторил въпроса उनको इस्लाम की 4 तरफ пъти दावत दूँ। फिर अगर и वो докато इस्लाम को накрая कबूल не कर लेंगे отговорили, казвайки, че तो अहकाम наистина इस्लाम са कुरान करीम और съгласни, सुन्नत след रसूल това से изразили और अगर благодарността वो си към Аллах, इस्लाम कबूल ना करें че ги е तो मैं напътил. इनसे जंग करूँ। बाज़ बातें तफसील में बयान नहीं होती, ये दूसरी जगह बाज़ बातों से मिल जाती हैं, लेकिन इस्लाम की तालीम ये नहीं है कि ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल करवाया जाए। यही मतलब था कि कोई मुआहदा ना करें अगर, या फिर भी जंग करें तो फिर उनसे जंग करो, तुम्हें इजाज़त है। लेकिन फिर बस कहते हैं कि इनके पास आया और आपके इरशाद के मुताबिक 3 रोज़ तक उनको दावत इस्लाम की और И सवालों според को उनसे वाकिफ събитията किया कि ए बनु हारिस в... इस्लाम कबूल कर लो, सलामत се е रहो। казал, че е Абу सल्लल्लाहु अलैहि Харис वसल्लम की приеми नसीहत और ислама. जंग से बात В नबी постоянството की на खिदमत 3 में дни इस्लाम се कबूल е कर लिया। इस फिक्र से भी правил ये बात वाज़ेह हो जाती है। проповед и им се हजूर से обяснявал बात на रहे कि उन्होंने тях относно तहरीक की ислама. जंग में जब बनु И हारिस така गए थे, светия वो भी пророк जंग करने नहीं गए थे, तबलीग करने गए थे वो भी। फिर लिखते हैं कि अब मैं इनमें मुकीम हूँ और दीन के अवामुर नवाही और अहकामात उनको बतला रहा हूँ। Светия इन्हें пророк ги लोग е попитал 4 пъти अब इजाज़त дали са फरमाइए съгласни, дали उसके приемат बाद मैं ислама. कबूल करूँगा। वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व रहमतुहू व बरकातुहू। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खालिद के इस खत को Светия пророк на फरमाया отговора на това писмо е मोहम्मद रसूलुल्लाह Бисмиллахи рахман सल्लल्लाहु अलैहि рахим वसल्लम की तरफ से от खालिद пророка बिन на वलीद Аллах Мухаммад कि салалаху मैं алейхи वसалам. उस खुदा की तारीफ Аз करता हूँ जिसके सिवा कोई मबूद नहीं। अम्मा बाद казвам, че ये Аллах खत е पाक най-велик कासिद हमारे и पास पहुँचा। Аллах е हालिद बिन един वलीद и बनु на हारिस него ने इस्लाम принадлежи कबूल कर लिया цялата възхвала. और जंग से पहले ला इलाहा И इल्लल्लाह няма друг Бог освен मुहम्मद Аллах и रसूलुल्लाह Мухаммад салалаху алейхи е негов пророк. और ये खुदा की Това е हदायत моето उनको напътствие शामिल हाल फरमाई। за बस तुम вас उनको सवाब इलाही की и पहुँचाओ предаем और благата अज़ाब вест. इलाही से खौफ दिलाओ और ख़ुद उनके चंद लोगों को अपने साथ लेकर हमारे पास हाजिर हो जाओ। वस्सलामु अलैका व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खालिद ने इस फरमान Хазрат के लिए Халид, बनु हारिस की तरफ виждайки अफराद के това साथ भेजा। писмо и напътствията, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की взел खिदमत में 4 души и отишъл при светия пророк. चंद अफराद को लेकर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। उनके नाम ये हैं, उनको लेकर आए थे कैस बिन हुसैन, यजीद बिन अब्दुल मुदान, यजीद बिन मुअज्जल, अब्दुल्ला बिन कुराद, शद्दाद बिन अब्दुल्ला, उमर बिन अब्दुल्ला। जब ये लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, आपने इनको देख कर फरमाया ये कौन लोग हैं? ऐसा मालूम होता है कि लोग हिंदी हैं। अर्ज़ किया गया कि ये या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये लोग बनु हारिस में हैं। इन लोगों ने रसूलुल्लाह Когато सल्लल्लाहु अलैहि отишли वसल्लम से при पूछा светия пророк, और कहा हम गवाही देते हैं कि те आप засвидетелствали, और अल्लाह के सिवा казали, कोई че मबूद नहीं। вие сте пророка на Аллах и रसूलुल्लाह Аллах е सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने един फरमाया и няма मैं друг भी Бог गवाही освен देता हूँ Аллах. कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद नहीं और बेशक मैं उसका रसूल हूँ। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम वही लोग हो कि जब कभी अपने दुश्मन से लड़ते हो तो उसको भगा देते हो। लोग खामोश रहे, उनमें से कोई भी आगे ना बढ़ा, लेकिन बोला नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे दूसरी मरतबा दोहराया, फिर भी ये लोग खामोश रहे, इनमें से कोई भी आगे नहीं बढ़ा, Светия जवाब пророк नहीं दिया। е रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने повторил उसे तीसरी трети मरतबा път, दोहराया, इनमें से कोई भी आगे नहीं बढ़ा, यहाँ तक कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि докато वसल्लम ने चौथी четвърти मरतबा път ये е повторил, फरमाया कि че जब तुम दुश्मन когато से लड़ते हो तो उसे भगा दो। се यानी ये तुम когато вие врагувате, बड़े ताकतवर
когато врагувате с вашия враг, उस वक्त यजीद вие खुदा ने अर्ज не किया почитате या रसूलुल्लाह и Бог. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाँ हम वही लोग И हैं те отговорили, जो да, किसी ние दुश्मन наистина आते сме हैं онези उसको хора. भगा देते हैं Ние наистина сме онези хора, तो यही които когато се бием, है हम बड़े пренебрегваме बात के लोग всичко. थे लेकिन यहाँ ये बात हो गई है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर खालिद मुझको ना लिखते कि तुम लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया है तो मैं तुम्हारे सरों को तुम्हारे पैरों तले डलवा देता Той ми каза, че ако Хазрат Халид не ми е писал това писмо, कि आप аз आपके ये खालिद के शुक्रगुजार नहीं हैं मैं не бих ви приел तो कहता हम आपके शुक्रगुजार नहीं हैं в, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया फिर при किसके мен. शुक्रगुजार हो उन्होंने अर्ज किया या रसूलुल्लाह हम खुदा के शुक्रगुजार Тогава те отговорили, о пророка на Аллах, ये हिदायत दी ние сме благодарни на вас अच्छा जवाब दिया и на Аллах. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम सच कहते हो फिर फरमाया Тогава пророка на Аллах е отговорил, मैं अपने вие истината казвате. तब उन्होंने अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम इकट्ठे होकर दुश्मन से लड़ते थे ये समझते थे कि हम एक होकर लड़ेंगे इसलिए हमें बाहर फतह होगी और हम पे कोई फतह नहीं पा सकता जब इस्लाम आया और इस्लाम ने सब कबाइल को एक कर दिया और मुख्तलिफ कबाइल भी एक जान हो गए तो अब इनको समझ आई कि ये लोग भी इकट्ठे हैं Те тогава разбраха, че हम इनसे जंग न мюсюлманите са единни बल्कि и е по-добрия вариант да приемат ислама, отколкото да се отдалечат и стоят отделно. हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैस बिन हुसैन को बनु हारिस का अमीर मुकर्रर फरमाया और शवाल के आखिर या जुल्क़ादा के शुरू में इन लोगों को रसूल फरमाया लोगों के अपनी कौम में पहुंचने के 4 महीने बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ И след 4 месеца тогава Светия Пророк Селама е починал. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी Последното събитие по време на живота на Хазрат Мухаммад Селам е, че последната му експедиция, която Светия Пророк Селам е изпратил, е била армията на Усама. बयान हो चुकी है तहाँ मुख्तसरन कुछ पस मंज़र के साथ यहाँ बयान कर देता हूँ बुखारी की Според रिवायत है Бухари е записано, че Хазрат бин Анас Малик е записано, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को हज़रत ज़ैद और हज़रत जाफ़र और हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा की मौत की खबर दी बेशतर इसके कि लोगों के पास उनसे मुतल्लिक कोई खबर आई आपने फरमाया ज़ैद историята на тази експедиция е описана по последния начин, че когато Светия Пророк Селам झंडा लिया се е завърнал फिर от जाफ़र ने पकड़ा और वो भी शहीद हो поклонението, все още е имало заплаха झंडे को पकड़ा от византийците, और आपकी आंखें आंसू बहा тъй като आखिर अल्लाह की तलवार में християните все още много се гордеели с यहाँ तक कि силата си अल्लाह पर फतह दी и възмездието за смъртта, अलविदा से वापसी станала по време на битката му при Мута, वापस पहुंचे също все още не е била наред. किसी दुश्मन का खतरा बाकी नहीं रहा Било наред и затова Светия Пророк Селам назначил की तरफ से अब भी армия под ръководството на Хазрат Усама, पर बड़ा नाज था इसलिए किसी वक्त भी उनकी तरफ से за да वैसे भी атакува Сирия. कि शोहदा का कसास भी बाकी था क्योंकि इस जंग में हज़रत खालिद बिन वलीद की महारत की बिना पर मुसलमानों का लश्कर वापस मदीना आने में कामयाब हुआ था हज से फरागत के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना तशरीफ़ लाए हुए ज़्यादा दिन नहीं गुजरे थे कि चंद दिन बाद हज़रत उसामा बिन जैद की क़यादत में एक लश्कर को शाम पर हमला करने का हुक्म दिया लश्कर उसामा की तैयारी Възмездието за смъртта दो रोज़ कबल बरोज़ हफ्ता मुकम्मल हुई और इसका станала по време на битката при Мута и също все още не е било наред. Затова Светия Пророк हज़रत उसामा को बुलाया назначил армията под ръководство на Хазрат Усама, за да атакува Сирия и подготовката на армията била завършена 2 дни преди смъртта на Светия Пророк Селам. तुमको इस लश्कर का अमीर И Светия Пророк Селам изпратил армията कि नबी करीम с инструкции
да осигури решителна победа, без да желая война, а само да се вдигне оръжие, ако срещу тях бъде предприета атака. И светия пророк Селам също така дал на Хазрат Усама знаме, ако Аллах ви даде успех, тогава останете там. Така ги е посъветвал светия пророк Селам. Светия пророк е завързал знамето в ръцете на Хазрат Усама и му е казал, че отиди и защити Ислама. Не убивай деца, жени, възрастни, а само при защита се защити от врага. И ако врагът те нападне, тогава се защити. Сам не тръгвай пръв. И е направил молитва за тях. О Аллах, направи така, че да защитиш тези хора по твоя път и направи така, че в битката да не бъдат сами, да бъде винаги с тях, с твоята сила. И всички по-възрастни сподвижници също са част от тази армия. Някои хора започнаха да повдигат въпроси как такъв млад човек може да бъде направен водач на такива изтъкнати сподвижници. Това разсъждение не се харесало на светия пророк Селам, който потвърдил решението си да направи Хазрат Усама водач на армията поради неговите добродетели и способности. Междувременно болестта на светия пророк Селам се е влошила и обаче светия пророк Селам настоял армията на Усама да продължи. И когато болестта на светия пророк Селам се е влошила още повече, Усама отишъл да види светия пророк и светия пророк настоял на Хазрат Усама да продължи с армията си. Точно когато обаче тръгнал, много от сподвижниците били против неговото ръководство на армията, защото бил много млад. Но светия пророк е искал той да ръководи армията, Усама да продължи с армията си. В неделния ден се е влошило състоянието на светия пророк. Дори светия пророк тогава е бил в безсъзнание и дал е целувка по челото на светия пророк.
Светия пророк тогава бил в съзнание пак и дигнайки ръце към небето и погалил главата му казал, че отиди с благословите на Аллах, тръгвай. Настоявал Хазрат Усама да продължи с армията си и точно когато на майката на Хазрат Усама изпратила вест с един друг човек, че светия пророк е в последните си мигове. Точно когато обаче тръгнал, получил вест, че светия пророк съседам с последните си мигове и затова Хазрат Усама и армията му се е върнали. Според друго предание се разказва, че когато е тръгнал, светия пророк съседам е починал и той се е върнал вечерта след пътуването си. Когато Хазрат Абу Бакър са приели за първи халиф, той става първи халиф, Хазрат Абу Бакър разинанху, и той е наредил армията на Хазрат Усама да продължи мисията си. Някои твърдят, че тъй като в Медина назряват безредици, армията не трябва да бъде изпращана и по-скоро тя трябва да остане в Медина за своя защита. Хазрат Абу Бакър обаче казва, че първата му инструкция като халиф никога не може да бъде да обуздае същата армия, която светия пророк салам е изпратил сам. Докато изпращал армията, Хазрат Абу Бакър напомнил на Хазрат Усама да изпълни всички инструкции, дадени му от светия пророк. Хазрат Муслим Ауд е написал, че когато светия пророк салам е починал, тогава са станали мигове на безредици и много от мюсюлманите са станали вероотстъпници и ако всички тръгнат към армията, тогава в Медина няма кой да защити възрастните и децата. Хазрат Абу Бакър Хазрат Абу Бакър е казал, че аз никога няма да върна тази армия, която светия пророк салам сам е подготвил и самият той е заповядал да тръгват и Усама да бъде назначен на тази позиция на ръководство. И затова аз моята първа работа като халиф, първото ми решение е такова, че както светия пророк салам е наредил, така ще бъде и в бъдеще.
Ибн Асир е написал в своята история, че светия пророк Селам, когато починал, и но вестите се разпространили навсякъде и много близко беше мюсюлманите да станат вероотстъпници. Това бе времето, когато настъпил хаос. И тогава християните и евреите започнаха да изправят своите вратове от своите глави високо, че какво е състоянието сега на мюсюлманите. Тогава хората са казали на Абу Бакър, че някои хора са злоупотребили с теб. Отдели някой от мюсюлманите. Тогава Хазрат Абу Бакър се е заклел и казал, че ако дори живота ми бъде застрашен, аз няма да злоупотребя с решението на светия пророк относно Усама и неговата армия да продължи. И така неговото решение е било, че както е заповядал светия пророк, и така ще върви и с това решение. И светия пророк е инструктирал Хазрат Усама, така и това решение е било подкрепено от Хазрат Абу Бакър след това. Записано е, че след като Хазрат Абу Бакър става първи халиф, той е наредил армията на Хазрат Усама и сам е изпратил армията да продължи мисията си. Някои твърдят, че тъй като в Медина назряваха безредиците, много от тях армията казваха, че не трябва да бъде изпращана, а по-скоро тя трябва да остане в Медина за защита. Хазрат Абу Бакър обаче казва, че първата инструкция като халиф никой не може да обуздае същата армия, която светия пророк е изпратил. И докато изпраща армията, Хазрат Абу Бакър напомнил на Хазрат Усама да изпълни всички инструкции, дадени му от светия пророк ﷺ. Събитията и битките са споменати преди това. Разказва се, че Хазрат Усама е победил и някои от противниците са били убити, някои са били заловени като заложници. И Хазрат Абу Бакър е обичал много светия пророк и искал да продължи с вързаното знаме на ръцете му от светия пророк в напред. Завършвам поредицата от
проповеди за битките и тези събития от живота на Святия Пророк Салам. Ще продължа с други събития от живота на Святия Пророк Салам. Ще гледам какво мога да очертавам в бъдеще. Сега ще спомена починали членове от общността. Първото е на Азизур Рахман Халид, който е бил мисионер, мораби и е починал преди няколко дни в САЩ. Той е служил като мисионер в различни африкански страни и на различни длъжности в Пакистан. Неговият внук Хамза Убайдула също е мисионер. Азизур Рахман Халид му е разказвал за трудностите, с които се е сблъскал в началото на мисионерската си кариера, особено за борбата с набирането на храна. Той е претърпял и като млад на катастрофа, в която обучението му е продължило по-дълго от нормалното. Той след като е станал мисионер е живял в доста страни в Африка. Хамза Убайдула разказва, че в Африка имало е криза за храна и каквото сме намирали, това сме се хранили с него. По някои дни сме прекарвали гладни. Това са много от началото на ерата мурабияни, мисионери, и техните примери винаги трябва да са днес пред настоящите мурабияни в момента, които са в страните. И ако те са яли каквото са имали, тогава защо и ние не можем да ядем това, каквото те са намирали? Той също имал васият. Аз също съм живял с него и съм прекарал доста известно време с него, докато е живял в Гана. Той е бил един много трудолюбив и добър човек. Оставил е след себе си 2 сина, 3 дъщери. Моля се Аллах да му дари прошка и милост, да изстигне положението му. Другото погребение на Еди Хамаиди от Индонезия. Той е починал в Медина, докато изпълняваше умра. Той беше един добър ахмади в разпространението на ислама, в таблиг. Редовно посещаваше джамията и отслужваше молитва. Рецитираше и изучаваше свещения Коран ежедневно. Редовно отслужваше намаз тахаджуд, доброволни молитви преди зазоряване. Неговите дъщери са писали, че
Винаги чувал ли езана и тръгвал към джамията. Бил е редовен в своите молитви и рецитирането на Коран. За проповед винаги си е отбелязвал стихове от свещения Коран. Дори на голямата си възраст той е с колело, е обикалял и е проповядвал. И винаги е пазил парите и имуществото на джамаата като свое. Дори с групата, който е бил на умра, и ме казал, че иншалла като се върна, ще проповядва много след това. Той е починал в Медина и самия доктор, който го е преглеждал, е казал, че Аллах е харесал неговите дела и е получил честа да бъде погребан там. В Пакистан не разрешават да бъдат погребани ахмадите в своите страни, а той получи честа да бъде погребан Джаннатул Баки в Медина. И духовниците в Пакистан не позволяват на ахмадите да погребат починалите си собствени ахмади в гробищата им. Но Аллах направи така, че Еди Хамайди да бъде погребан в Джаннатул Баки, където никога не биха посмели да осквернят гроб. И така тези духовници скоро ще срещнат края си. Еди Хамайди имаше дълбоко вкоренена любов към халафът. Той е оставил 4 дъщери и 10 внуци. Аз се моля Аллах да му дари прошка, милост и да издигне положението му. Той също имаше васият. Неговия зет е мисионер. Нека Аллах الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر